И да, предсакахме се. YouTube не е това, което се мислехме, че ще бъде. Че не е лесни пари. Пускаш си камерата и записваш. Тази седмица канала достигна 40 000 абонати И искам да ви споделя какво научих за тези 5-6 години в YouTube. Ако мислите да стартирате канала или искате да научите повече какво се случва преди да започне едното видео и след като свърши другото, това видео е за вас. В това видео споделям Пет неща, които научих през последните 5-6 години за създаването на YouTube съдържание. Първото нещо е, че трябва да поставим хората и техните нужди на първо място. А ако мислим само за себе си, ще говорим само за себе си и съвсем скоро ще останем без никакъв материал, тъй като всичко, което научаваме, идва отвън. Следователно, може да споделяме това, което сме научили с останалите и по този начин да им бъдем полезни. Да бъдем полезни на аудиторията. Това е ключово да бъдем полезни. Ако мислим по този начин, съдържанието ни ще включва нещо, от което зрителя може да извлече положителна полза и да използва в живота си. Точно тук идва идеята за личната отговорност, защото доверието, което се изгражда, може да се използва по негативен начин и да насочи някой в грешна посока. Какво представлява грешната посока? Ще попиташ. Ами грешна посока е там, където не бихте искали да намерите семейството и децата си. Това са хазарт, алкохол, онлайн измами с бързи печалби, порнография, радикални идеи, секти и разбира се стероиди. Всичко това е в този ред на мисли. Никой не би искал да разбере, че детето му е станало зависимо към едно от тези неща. Така че, не го правете. Просто е, но е много умно да се прави. Когато създавате съдържание с най-добре намерение, това изисква повече от вас. Да проучите по-добре, да напишете хиляда думи, да ги репетирате. Всичко това, за да не губите времето на хората, а за да се опитваме да им бъдем полезни. За това на първо място са хората. Ако искаме да растем, трябва постоянно да мислим за тях. Защото всички идеи, всички приходи, ако искате, идват от тях. Затова е умно да сме обсебени от нуждите на хората, от нуждите на нашата аудитория. Това не е рецепта за бърз или за голям растеж, но това е рецепта за добре свършена работа. Нека да сме наясно. Две. Истината за трудностите и тяхното значение. Няма лесна работа. Защото всяко лесно нещо, което се повтаря до безкрай, става скучно. А е трудно да правиш скучни неща непрекъснато. Работата е там че само скучните тренировки, само скучните повторения, само скучните дни и седмици са тези, които правят вълнуващите резултати възможни. Мнозина искат мускули днес, искат преса днес, успех днес, но това, което се брои са повторенията, а не намеренията. Защото и най-добрите идеи без действие са като куршум, без цев. В началото си мислех, че ще пусна камерата и ще разкажа това и това, но когато гледам записа после, изглеждаше като една камара стари дрехи, напълно разхвърляно, а не като пет бели ризи, закачени на закачалка. В резултат на това, отнема много време да се организира и да заприлича на нещо в Едита по-късно. И в момента, в който го осъзнах, реших за себе си, че всяка дума, която излиза от устата ми във видео, ще бъде записана на хартия преди това. Сега, вие ще кажете, но според мен така е по-ясно, по-добре структурирано и вдъхновяващо. Много по-добро за консумиране, когато нямаме време. Ако днес учителката ми по български язик и литература ме види, едва ли ще повярва, че голяма част от седмицата ми преминава в писане, приписване и записване на видеа за интернет. 3. Силата на личния бранд и неговото значение. Създаване на личен бранд може да промени живота ви. Променя моя, може да направи същото и за вас. Но какво е личен бранд? Първо, какво е бранд? Известни на всички брандове са Coca-Cola, Nike, BMW, Boeing. Брандът е събирателна на селектирана информация в главите на потребителите. Помислете върху това. Когато кажем Coca-Cola, какви асоциации се появяват в главата ви? Червено, напитка, рецепта, забавление, дядо Коледа, Свежест, тайна рецепта. Идеята ни за газирана напитка е изградена като цялостна идея в главите ни от специалисти, маркетолози. Идеята за личния бранд е, че всеки от нас може да създаде такъв за себе си, ако е постоянен. Атрибутите на личния бранд могат да са експертиза, честност, лоялност, стил на говорене, стил на обличане. Когато всичко това се използва целенасочено, то става познато на хората. А хората обичат да се доверяват на неща, които познават. И така се отключва силата на личния бранд. Някой беше казал, че са нужни само хиляда истински фена, за да се оправи живота. Например, за един електричар, бояджия, зедар, лекар, има нужда от хиляда фена на неговата работа и стил, за да може да бъде добре и да има повече работа, отколкото може да свърши с двете си ръце. Това, което научих аз във връзка с последните два абзаца, е, че това, макар да звучи прекалено хубаво, за да е истина, е напълно вярно. Знам го, защото се случва на мен. Ако не искате да търсите работа, то да имате бранд е най-стойностното нещо, което може да създадете за себе си. Направете така, че името ви да означава нещо, да се асоциира с нещо и после бъдете сигурни, че сте най-добрия в това, в което правите. 4. YouTube е най-добрият инструмент за личностно развитие. Точка. Няма друго занимание, което да изисква толкова комплексно разбиране на дозина професии и което до такава степен да изисква непрекъснато учене, за да продължава да работи и да се развива, иска учене, учене и пак учене. Казват, че може да започнете с телефона. Това е така. 100%. Но, неминуемо с напредване на времето, ще започнете да научавате за стоиността на това да разказвате истории, за да задържате вниманието на аудиторията, да заснемете и озвучавате добре, за да не ги дразните и да не примахвате фокусем от нещата, които искате да им кажете. Че се наложи да се научите да пишете, да говорите пред камера, с други думи да продавате. И това е безценно качество за всеки. Всичко в живота ни в един момент не довежда до момент, в който трябва да продадем идеята за нещо. За съжителство с жена ни. На шефа ни да не вземе на работа. На клиентите, че ние сме най-добрият им избор. На приятелите ни, че сме най-забавните и полезни за тях същества. Нямаме измъкване от това. За това си мисля, че умението да се продава, наред с това да се комуникира ясно, са двете най-важни детерминанти за успех в живота. Или поне за успех в професионалното ни развитие. Това далеч не е всичко. Независимо дали си мислим, че сме креативни или не, всяка седмица ще не се налага да създаваме нови концепции, които се превръщат в видеа. Това тренира креативния ни мускул, което отново е много важно в този живот, за да бъдем креативни. Да се оправяме с каквото имаме. Да работим въпреки ограниченията ни. Самата природа на YouTube ни принуждава да научаваме тези неща, ако искаме да участваме в играта, разбира се. Някой ще каже, ама какво? Твоя канал е само 40 000 души. И ще е прав. Има много по-големи канали. Но аз ще му отговоря така. Когато започнах, моя канал беше с нула от там до 40 000 е прогрес. А както бих казал, тенденцията ви е приятел. Не се сравнявайте с другите. Безполезно е. Важното е какво правите с това, което имате. Може да имате само 40 000, но аз съм още тук. Много имаха по-големи или по-малки канали и вече ги няма, защото не бяха себе си и се правиха на интересни. Не е важно дали си малък или голям. Важното е да знаеш кой си. Тогава няма да се правиш на клоун или да учиш бизнес, който ти самия нямаш. Или да даваш съвети как се свалят момичета, когато ти самия нямаш приятел. Тук идва и най-важната идея. И тя е да си автентичен. Да си ти. Въплъщението на това, в което вярваш, в това, което мислиш, че е вярно и полезно за другите. Пет. И да, предсакахме се. YouTube не е това, което си мислехме, че ще бъде. Лесни пари пускаш камерата и записваш. Оказа се много повече. Ти пускаш камерата, записваш, но виждаш, че не можеш да научиш някого на нещо преди самия ти да си научил нещо. Виждаш колко си зле и колко много работа има. Тогава запретваме ръкави и се хващаме на работа. Започваме да, да се развиваме. Дори да не мислите да качвате в YouTube, запишете се как говорите. Запишете се как тренирате. Запишете се как правите секс. И вижте, Вижте със собствените си очи как изглеждате, как се държите, как говорите и забележете къде може да се подобрите. Камерата е инструмент. За това става въпрос да бъдем по-добри. Благодаря на да всички, които са се записали за канала. Но още повече на тези, които гледат видеята. На тези, които коментират. На тези, които критикуват. Това е сърцето на канала. Това сме ние. Пожелавам ви Спокоен остатък от уикенда и ви желая успешна седмица. Ще ви видя отново тук в следващата неделя по същото време. Чао!